Здравейте! Днес ще си говорим за южен лунен възел в Рак. Хората, родени с южен лунен възел в Рак, са души, които в предишните си въплъщения са се учили да се свързват със своя емоционален свят и с емоционалния свят на хората около себе си. Това задание ги е вкарвало в много семейни взаимоотношения, в различни семейни системи, в които са влизали в различните си животи. И по този начин те е трябвало да усвоят начина, по който се чувстват хората, близките, роднините им и те самите. Те са били много силно обвързани с своето семейство, със своя клан, с групата, в която са живеели. И целият им живот е бил насочен към това да обгрижват своите близки, да обгрижват домакинството, да обгрижват емоционалните нужди на роднините и на близките си и да полагат всякакъв вид ежедневни грижи за тях. Те са били централните фигури в дома. Те са били тези, които са въртяли домакинството, тези, които са се грижили за всички около себе си и емоционално, и физически. Възможно е да са полагали грижи за близки роднини, които са били болни. Възможно е да се е налагало да се грижат за децата през целия си живот. Просто тяхната главна роля е била тази в ролята на майка, на обгрижващия човек, на този, който е емоционална, дава емоционална подкрепа и получава емоционална подкрепа. А, в резултат на това тези хора са се чувствали добре обгрижени също така от своите близки. Те са имали всичко необходимо за жизнения си цикъл, предоставено от някой друг. Имали са необходимия дом, в който да живеят. Някой друг е изкарвал средствата, с които те да преживяват, да се изхранват. И тяхна единствена отговорност е била не леката, разбира се, отговорност да обгрижват хората около себе си, тези, които им носят условията за живот. Разбира се, в някои случаи тези животи може да са били с нелеки семейни преживявания, да е имало травматични семейни преживявания, които да са останали в съзнанието, някъде в спомените на душата и в този живот. В други пък животи тези хора са успявали да се насладят на семейния комфорт, на емоционалната стабилност, да изградят топли чувства с любимите си хора, но при всички условия те носят част от тези преживявания със себе си и в този живот под формата на травми и таланти. Една от травмите, която може да усещат хората с южен възел в Рак, това е страхът им да се освободят от зоната на семейството, в което са били родени. Това са хора, които много трудно напускат своите родители. Много трудно излизат от семейната среда и много трудно понякога създават свое собствено семейство. В някои случаи тези хора остават до много късна възраст при родителите си с оправданието, че трябва да се грижат за тях, че техните родители няма да могат да се справят без тях. Главният страх обаче на това оставане е техният страх да поемат контрол върху живота си. В други случаи пък тези хора с южен възел в Рак много рано бързат да създадат свое собствено семейство, така че да продължат да усещат този комфорт на дома, който са имали при своите родители. А, и това може да доведе до ранна бременност, до много ранно създаване на семейство с намерението да се чувстват комфортно. Това, разбира се, не им носи комфорт напред в живота, а носи някои трудности, които те трябва да преодолеят.
Друга травма, която загатнах по-рано, която могат да усещат хората с южен възел в рак, това е страхът от поемане на отговорност за собствения им живот. Тези хора толкова животи наред са свикнали, че има кой да се грижи за тях, че имат подкрепата на своите близки, имат цял клан зад гърба си, имат цяло семейство зад гърба си, винаги имат някого зад себе си. Те изпитват огромен страх да поемат отговорност сами за своя живот, да оставят близките и роднините си на страна и да тръгнат по своя път, полагайки усилия да постигнат своите цели. Това е в следствие на техния страх от поемане на отговорност. Това е напълно нормално, тъй като те не са го усвоявали в предишните си животи, но е част от намеренията, които са си поставили за този живот и условията, които са дошли да усвоят в този живот. Така че, тръгвайки по пътя на своята реализация, хващайки контрола на живота си в свои ръце, тези хора ще получат подкрепа от Вселената. Вследствие на някои драматични преживявания в предишните животи, което може да се анализира по-подробно в конкретния личен хороскоп, някои хора с южен възел в рак много се страхуват от създаването на свое собствено семейство. Това са хора, които избягват с всички сили създаването на семейство, макар понякога да твърдят, че те имат желание да създадат свой дом и семейство, а реално те се страхуват от това нещо и го избягват. В някои случаи това може да дава проблеми с забременяване, може да дава проблеми с срещане на половинка. Това са все такива послания от Вселената, които казват на тези хора, че първо трябва да се научат да поемат самостоятелно контрола на живота си, да се погрижат сами за себе си и след това вече могат да получат този комфорт, от който се нуждаят, да се погрижат за още някой. Въпросът е, че ако твърде рано влязат в семейни взаимоотношения и създадат дом и семейство, тези хора рискуват отново да влязат в кръговрата на предишните си животи и нуждата им да обгрижват другите да ги доведе до загуба на своите собствени интереси. Вследствие на многото си прераждания в семейни среди, тези хора са се свързали много надълбоко с някои души, имат много силна, много тежка семейна карма и в този живот хората с южен възел в рак се прераждат в семейства, в които срещат свои сродни души от предишните си животи и кръговрата на тяхната семейна природа продължава и през този живот, за да им напомни това, от което идват да се освободят и онова, на което идват да се научат. Много погрешно убеждение имат хората с южен възел в рак, че техните близки имат нужда от тях, че техните близки могат да бъдат щастливи единствено и само с тяхна помощ. Това ги кара да вярват, че те на първо място трябва да се погрижат за роднините си, за родителите си, за децата си, за онези, които имат някакви проблеми, за онези, които са болни и те трябва да ги обгрижат. И чак тогава ще могат да поемат по своя път и да се погрижат за себе си. Това всъщност не е така и колкото повече те остават там в семейството, толкова повече се задълбочават тези кризисни проблеми, които дори техните близки срещат. Все пак мисията на тези хора с южен възел в рак е да се научат да преодоляват необходимостта от комфорт и емоционална стабилност у дома, от нуждата от подкрепа и да поемат по своя път на развитие. Друга травма, която може да усещат хората с южен възел в рак, това е тяхната свръхемоционалност. Те са безкрайно чувствителни към собствените си емоции и към емоциите на другите.
това може да ги оплете в мрежи на манипулации. Много често родителите на тези хора с южен възел в рак се оказват манипулатори, които правят всичко възможно, за да ги задържат в живота си още малко, да не ги пуснат да тръгнат по своя път на развитие. Друг път пък самите тези хора с южен възел в рак се превръщат в манипулатори, които не пускат собствените си деца да продължат напред с желанието да останат при тях и да ги обгрижват, да запазят това усещане за комфорт, за топлина, което носят. Затова срещата с емоциите от тези хора е добре да се преработва и да не позволяват да влизат в такива манипулативни структури. Безкрайната им емоционалност може да ги доведе също и до оставане в миналото, тъй като те много обичат да преживяват отново и отново миналите си емоции и те остават там някъде емоционално застинали в някой минал момент или в много отминали моменти. Особено присъщо това е за майките на вече пораснали деца, които които са успели все пак да пуснат децата си да продължат пътя си, но все пак остават, самите те остават емоционално в миналото, когато децата са им били малки и все още са се нуждаели от тях и живеят в един отминал свят, който им носи носталгия, меланхолия, депресивност и тъга. Истината е, че тези хора просто трябва да погледнат своя живот, да погледнат своето бъдеще, да погледнат с вдъхновение към бъдещето си и да поемат контрола върху своя живот, вместо да стоят в миналото и да се самосъжаляват. И още една травма, която може да усещат хората с южен възел в рак, това е склонността им да остават вечното дете, което търси внимание, време и подкрепа от своите близки и роднини. Това е много незряла роля, която ще им носи само още повече конфликтност в семейството, още повече ще увеличава тяхната тежка семейна карма, която носят и ще ги вкарва в тежки кармични преживявания, от които е по-добре да се освободят. Все пак, всеки от нас носи и таланти от преживяванията си, които е усвоявал в предишните си животи. И един от талантите на хората с южен лунен възел в рак, това е възможността, тяхната способност да окуражават хората около себе си. Като в този момент те им предоставят една спокойна, сигурна и подкрепяща среда. Това е изключително полезно за всеки родител. Така че родителите с южен възел в рак могат да се обърнат към тази своя способност и да я практикуват към децата си. Също така е много полезно за тях самите да го практикуват и за себе си. Да успяват да създават подкрепяща да успяват да създават подкрепяща среда сами за себе си. Познавайки толкова добре емоционалния свят на другите, които са изучавали животи наред, хората с южен възел в рак могат да бъдат прекрасни началници и ръководители на екипи от хора, в които те да се проявяват като много съобразителни и отнасящи се с търпение и разбиране към своите подчинени. Талантът им да се грижат за другите, които са развили животи наред в този живот, е добре хората с южен възел в рак да насочат към себе си.